Здравейте, приятели! Последните дни покрай така рестарта на проекта Политическа партия за другата съм засипан от писма, месенджер съобщения, вайбър съобщения и всякакви подобни комуникации с ентусиазирани хора, които дават идеи какво и как да се прави, съвети, готовност да помагат. Искам да се обърна към всички тях по-кротко, поспрете се. Най-вероятно този проект няма да излезе нищо, както не излиза от почти от 99% от другите политически проекти, по обективни причини. И този проект е по-скоро шега от моя страна и някакъв вид самооправдание, самоубеждаване, че не съм се отказал да правя нещо. Т.е. един вид изчиствам съвестта си, че пробвам, а не че си правя илюзии, че ще се постигне някакъв резултат. По-скоро няма да се постигне. И това ще го видим много скоро, като стане направим първия тест с подписите. Ще намеря подписка и ще пусна и ще ви помоля да я теглите и да ми я пращате по почтата. И като съберем 50-100 подписа, ще разберете колко смешни сме и как е много по-разумно просто да продължим да си говорим по каналите и да не се захващаме с реална политика. Такива са ми очакванията. Политика не се прави толкова лесно. Тя изисква сериозна ресурсна обезпеченост, т.е. да има някой чичко паричко за тебе. Това изначално пък те поставя в зависимост от някой, което прави безсмислено самото правене на политик. Малко вероятно е да се успее на собствени мускули и с ентусиазъм, нали, това, което аз правя. Малко вероятно е да направим естествена подписка, като подписката е само едно от политическите действия, с които тестваме, имаме ли потенциал. Има много други неща, които трябва да се правят, но примерно събирането на подписи доказва има ли някаква поддръжка. Много трудно е да се събере подписка по честен път, което аз опитам да направя, без да отидеш в малата и да почнеш да плащаш на мангалите. Извинявам се за тази дума, но всички го правят. И подписката, например, която се прави по сравнително честен начин, има голяма поддръжка, голямо разпространение за мир и просперитет, изобщо не можа да събере достатъчен брой подписи, докато подписката за еврото, която еврото все пак е по-малък проблем от живота на хората и да не ни пращат в Украина. Тази подписка събра 600 000 подпис. Вервайте, че не е било по този начин с малите и с организации. Но дори в дадения случай може би има някакво оправдание за Костадин, че го е направил, защото истината е, че ето виждате подписката за мир и просперитет не може да стигне дори 200 000 подписа, поне за да бъде препоръчителна. А там големи усилия се полагат. Така че разбирам ентусиазма ви и желанието да помагате и да давате съвети, но трябва да знаете, че така по-кротко го давайте. Приемайте по-усмихнато нещата, защото вероятността от някакъв сериозен успех е нищожна. Ние нямаме нито пари, нито гръб, нито медии. Разбирате, че само с един канал няма да заместим BTV, Нова телевизия, Канал 1, Българското национално радио, Българската национална телевизия, Дарик и всички останали. Тези медийни канали си работят и само с YouTube няма да ги заместим. Така че гледайте по-усмихнато на нещата. Бай Добри отговаря на вашите тежнения, така да направи нещо, да не може да му казвате, абе ти не правиш нищо, само говориш. Ето ще направим нещо, да видим какво ще стане. И ако не стане, поне сме ние чиста съвестта, че сме опитали. Аз вече два пъти съм опитвал и това би трябвало да съм да ходя на избори и това би трябвало да е достатъчно извинение, за да не ходя повече на избори и да кажа, пробвайте вие, опитайте, нали, ето аз съм опитал, не ме занимайте с глупости.
Но ето виждате, че продължават упреците, ти нищо не правиш. Добре, ще направим едно трето явяване на избори, ще направим някаква подписка да видим какво ще стане. Но по-важното е, че виждам доста ентусиазъм и заливането ми с всякакви информации и съвети и желания за помощ, да не се окажете разочаровани. Искам изначално да ви предам собствения си скептицизъм и собственото ми гледане на нещата така малко с усмивка, за да не ги приемете твърде насериозно и накрая да останете така неприятно изненадани. Разбира се, за да не оставяте неприятно изненадани, най-важното е да четете книги. Днеска ще ви представя най-важната ми книга «Селфи». Книга, която решава проблема с човешкото безсмъртие. В нея, в 33 век, Стивен Хокинг, Алберт Айнштайн и Исак Нютон са възкресени по нова технология, специална технология на селфито. И тяхната задача е да възкресят най-великия гений в историята на човечеството, Леонардо да Винчи. Интересна книга. Хората по-малко се интересуват от фантастика в сравнение с историята, но съм много доволен, че всички, които са прочели, са изключително усмихнати, доволни и я намират за много свежо четиво. Ще има линк към нея след видеото. Сега да се върнем от Алберт Айнштайн на обективната реалност. Вчера видяхме степента, в която невежеството е превзело българското управление и абсолютните глупаци, които ни управляват, и просто нямам думи просто да го изразя, но съм длъжен да го изразя, за да разберете до какво падение сме стигнали. Ето сега ще споделя първия екран. Турбо новината, ще развиваме ВЕИ в Черно море. Тоест, ще правим ветрогенератори. Основни фамозни герои на тази кампания са двама изключителни тъпаци. Единият е този, който го виждате. Не ги обиждам, сега ще видите какви глупости говорят. Единият е този, който го виждате. Той, между другото, е масон. Той е и масон Делян Добрев, освен че е безкрайно тъп. Какви щуроти говори, какви безумия, но ето вижте, че дори в тайни общества, масонски ложи, илюминати, евреи и всякакви такива, може да прониква тъпотата, така че не надценявайте възможностите на тайните общества. А другия фамозен, изключително глупав герой, Ивайло Мирчев, това е човека, който каза, че като подаряваме БТРи на Украина, не вредим на националната сигурност. Вчера казал, че изграждането на ВЕИ в морето няма да навреди на туризма. Значи, при този човек, едно от най-тъпите същества в България, аз изобщо не мога да разбера как този човек влиза в парламента, но при него супер ме изненадва и нещо друго. Психодесните, той от Демократична България, костовистите, които те се имат за най-интелигентните и най-умните хора в държавата. Така, дори имат се за сноби, за някакъв вид елит на обществото. Аз не мога да разбера как тези хора могат да гласуват за такава, извинявам се, приказките, ама маймуна. И то не по външен вид, а по такива глупости, които говори, такива безумия, лудости и малоумия. И това гласуват елитаристите сред българските избиратели. Това е единият този фамозен герой, а другия е Делянчо Добрев. Сега, защо казвам всичко това? Защото в България няма условия за сериозна ветрогенераторна индустрия в Черно море. Там просто ветровете са по-слаби и условията за изграждането на ветроцентрали са много по-лоши. За разлика, например, от Северно море, където има страшно много ветрове, бреговете на Англия, Балтийско море, там може да има някаква логика, макар че и там е съмнително.
заради огромните разходи по изграждането. Но в Черно море ветрогенератори е малко малоумно. И това се доказва не само от мен и от науката, а дори от най-неолибералния вестник в България на Джордж Сорос, дневник, дори ето той, вижте, от 30 октомври 2023 година е пуснал анализ. Офшорни ветропаркове в Черно море, мисия съвсем не е невъзможна. Тоест, не е съвсем невъзможна. Тоест, дори те се съмняват в това. И ако прочетете тази статия, за нея се изисква абонамент, но той е безплатен. Аз мисля, че бях отворил някъде изцяло. Тук чакайте да видя. Но за нея се изисква абонамент. Той е безплатен. Можете да я прочетете. Значи вътре пише, то пише предимно за Румъния, как е изследвано крайбрежието на Черно море, какви са условията, как ще трябва да се правят някакви евентуално комбинирани неща. Но много интересните факти, ето намерих я статията, само трябва да я споделя, една секунда, само да споделя другия браузър. Така. Виждате ли? Ето, това е пълната статия. Статия много е интересна за... не се ли вижда? Чакай. Ето е пълната статия, така. Сега, значи, тук се описват всички тези анализи и се описват огромните трудности по това да се изградят, включително за Румъния, включително румънски изследвания, по това да се изградят подобни ветрогенератори. Описани са неща, които искам да... И аз ги установих и от друго място, от геологични изследвания, които четох. Значи, разполагането на на ветрогенератори навътре в морето, ето тук много интересно пише, на 4 до 70 км в морето, и трябва да се прокарат кабели, които достигат до Варна и Констанца, най-близките пристанища и гръсове. Са, първо представете си примерно 40 км кабел в морето, колко пари ще струва. Той трябва да е някакъв специална поддръжка да има и така нататък. Подстанция, ако трябва да има вътре в морето, за да поддържат сигнала, напрежението. Представете си за какво ще става дума, но по-важното е нещо друго. Под повърхността на Черно море има скалист шелф, който се спуска стръмно на около 100 км от брега. До там дълбочината е между 50 и 100 метра. Тоест, вие за да построите една единствена кула в морето, трябва да направите основа, която е на 50 до 100 метра под морското равнище и след това тя да се дигне на още примерно 50-60 метра над морското, за да обира вятъра. Представете си какъв разход ще е това. Вчера беше посочено, че никой инвеститор няма да прави подобен разход и всеки ще гледа да ги сложи по-близо до брега. И ако в румънската част на Черно море, това е допустимо, защото там туризма им е почти мортус. Истината е, че румънският черноморски туризъм е много слаб. Тоест там може да се направи тази жертва. То в България да слагаме ветрогенератори близо до бреговете е безумно, защото ще навредим много сериозно на туризма. А ако ги слагаме много навътре, те ще станат много скъпи. И вчера това им беше казано, на което ето тези фамозни герои, а това между другото е описано и е тук в дневник, което ви го показах, на което тези двамата фамозни герои, Ивайло Мирчев и масона Делян Добрев, изплескаха, че тия генератори ще ли да се слагат на 25 до 50 км навътре и нямало да се виждат от брега. Пълна идиотщина. Пълна,
пълна идиотщина. Ако са такива, никой няма да построи подобни генератори. Но ако някой получи концесия да ги сложи на 100 метра от брега, където е по-плитко, примерно е 10 метра дълбочината, може да получи и да прецака бизнеса на десетки стотици хотели, например. Сега вчера Мирчев и той изплещиха и друга глупост, ще ли да бъдат на плаващи платформи, закотвени в морето. Ама това е така идиотщина, защото такова нещо все още не съществува. И кой го е описал, забележете, кой го е описал, отново го е описал вестник Дневник. Отново го е описал вестник Дневник, че такова нещо не може да се направи, а къде беше, сега ще ви го покажа, да се покаже. Ето, има и възможност за ползване на плаващи турбини далеч в морето. Тази технология е нова, сфинансиран от ЕС пилотен проект с мощност 5 мегавата в Черно море, който ще прикрепи турбина към съществуваща газова платформа, собственост на българската нефтена и газова компания Петроцелтик. Ако бъде успешен, забележете, това е тестов проект, ако бъде успешен, плаващите турбини отвъд шелфа могат да осигурят допълнителни около 10 гигавата. Тоест, говорим за несъществуваща технология, която те първа ще се тества и забележете, тя ще се прикрепи към плаваща турбина, към съществуваща газова платформа. Газовите и петролните платформи, нали знаете за какви чудовища става дума? Те са гигантски чудовища, които плуват в морето. Такова нещо, ако ще ползваш, за да сложиш горе една перка, нали, да произвежда ток, то ще е супер неефективно. Една такава платформа струва милиони. Милиони, милиарди струва, за да сложиш няколко перки. Това е пълен абсурд. Тоест, щяло да бъде наплаващи това, което го изплещи Ивайло Мирчев, което не е вярно, такава технология няма, тя те първа се тества. Тоест, единственото, което може да се направи, е да се разсипе туризма по българското Черноморско крайбрежие и той да се замени с перки. И това също е глупо само по себе си, защото България няма постоянен така поток от вятър, така да се каже. Ние сме доста така мирно море от към ветрове. Няма големи вълнения и ще се получи едно голямо нищо. Аз направих изследвания и принципно за какво представлява шелфа на Черно море. Ето сега ще ви покажа някои неща, за да не си говорим едно към Гьотеро и да говорим с факти, а не с глупости. Тук има различни статии за рискове в Черно море, както и да е. Това е интересна новина. Черно море поглъща бреговете на Добруджа, т.е. теченията подяждат брега, което също е сериозен проблем за строителство там. Но по-важното е, ето, може да прочетете, да разгледате тези изследвания, има ги в интернет. Морски пространствен план на Република България, геоложка карта на Черноморското крайбрежие, Черно море, дори в Уикипедия, тук се описва. Континенталния шелф е континентален склон на дълбочина 90 до 120 метра. Как се е образувал? Тоест, представете си на 90 метра как се строи основата на на кулата. Може да видите тук, нашия шелф е богат на геоложки феномени и така нататък. Всякакви такива неща. Как картина на Черноморието. Всичко това го има по интернет. Няма нещо скрито. Няма нещо скрито. Има единствено някаква неописуема глупост, която се ражда от главите на такива като... ето това е, тази картинка е много хубава. Вижте как е Черноморското крайбрежие. Суша, континентален шелф, континентален склон, континентално подножие. Сега ето тук континентално подножие е абсурдно. Тук вече стига километри дълбочината. Тук също много трудно може да стане. Сега те искат ето тук да го сложат. Континенталния шелф, където е около 70 до 100 метра дълбочината. Но всъщност единственото приложимо нещо ще е тук близо до сушата, където е примерно до 10 метра дълбочината. Много интересен друг факт, че в Черно море няма много острови. Защо няма? Заради тези характеристики на шелфа.
Затова няма много острови. Просто морето е много дълбоко и заради тези характеристики на шелфа просто не е удобно. Иначе толкова, ако беше по-плитко, щеше да има много острови и ние може направо на тях да сложим перките. Обаче няма. И виждате, господа глупаците, малоумниците го прокарват закона и им ръкопляскаме. Между другото, ето този субект, масон, много умен, той е същия, дето ще продава двата ядрени реактора на Белене на Украина, че не става ли нищо, а Украина обяви, че още до края на тази година ще започне строителството на два блока в своята централа Хмелницки, точно с нашите реактори. А ние вместо това, какво ще правим? Продължаваме към следващите малоумия, защото вчера беше ден на малоумията в енергетиката. Почваме да строим седми блок на АЕЦ Козлодуй. Значи ще се отървем от наличните два реактора за АЕЦ Белене, той ще ги подарим, и почваме да ги строим по американска технология, която ще е 4-5 пъти по-скъпа. Тоест, ако двата реактора на Белене можеха преди да ни излезат около 6 милиарда евро, преди 10 на години, в момента Русия едва ли би ги построила за под 12 милиарда евро, американските ще струват не по-малко от 20 до 30 милиарда долара единия. Единия. Аз и друг път съм казал, че България би била затруднена дори руските реактори да дострои, защото цената е много висока. Но гледате, че ние вместо това започваме да строим... ето я новината, да не пропуснем, разбира се. От вчера. Ето същата дата. 25 януари 2024 година, новина от вчера. Дострояването на АЕЦ Хелмицки с двата реактора от България започва още тази година. И вчера, същата дата, ние почваме да строим 7 и 8 блок Козлодуй, за които няма дори проекти още, с американска технология. Разбирате, че това, от това нищо няма да стане. Ние просто нямаме тези пари. Аз се съмнявам, че имаме пари дори за руската централа да достроим. Защото дори 12 милиарда евро са доста пари за нашата икономика. Какво остава за 20-30 милиарда долара единия? И ето ги тези фамозни герои. Същите съюзници на ето този масон, който ще строи ветрогенератори и ще продава налични ядрени реактори. Ето ги тези герои. Глупостта е взела пълен връх в българската енергетика, но не в украинската, както виждате. И нещата потръгват. Стартира процедурата по ОВОС за 8... Какво значи ОВОС? То още няма ОВОС. Оценка за въздействие околната среда. Още това не са направили, те ще ли да строят блокове в Козлодуй. А в Белене всички процедури са минали, ОВОС-а е минал, има одобрение от Европейската комисия, всичко това. Готово е всичко за строение, там не мога да построим. Тук сега те първа ще почваме да строим с американски технологии. Просто глупостта, безумието, невежеството взимат такива размери, че стават супер разрушителни. Това е, уважаеми приятели, това е реалността в България. И сега ще завършим с един от другите символи на невежеството, за да ви покажа, че проблема не е само в България. Омбудсмана Диана Ковачева е новия български съдия в съда за правата на човека в Страсбург. Какъв стаж има като съдия Диана Ковачева? Никакъв. Завършва право в Софийския университет, прави магистратура и след това става учен по международно право и международни отношения в Института за държавата и правото на БАН, т.е. книжен професор. После 10 години е директор на Transparency International в България.
Transparency International, суросоидна организация на лесните пари. Никакъв реален правен опит. 2011-2013 е министър на правосъдието. Това е някакъв юридически опит. Да, обичам ги тия хора, дето първата им, първата им работа като в някаква професия като министър. И на Станишев първата му професионална длъжност беше министър-председател. Ето вижте и тази. После заместник омбудсман и омбудсман. Абе, тази жена няма нито един ден съдийски стаж. Нито един ден съдийски стаж няма. И отива в съда по правата на човека в Страсбург, който е над, дори над българския върховен съд, защото те, неговите решения са над решенията на български съдилища и трябва да се изпълняват. Сега, до тук добре. Тази жена, разбира се, да припомним, че има една много изключително качество. Едно много изключително качество има и тя е, че говори се, че на бюрото си винаги има 19 снимки на Бойко Борисов. Калинка, с две думи. Тоест, когато Калинка пратиха в Конституционния съд, онази също без ден юридически стаж, истински, Десислава Атанасова, така и тази кака, без нито ден. Тя няма дори юридически стаж, дори като юрисконсулт. Дори в държавната администрация няма стаж като юрисконсулт, само като министър има. Така, добре, Бойко си праща Калинка, но тук искам да ви покажа нещо друго. Тази жена не е избрана от Бойко, а е избрана от Парламентарната асамблея на Съвета на Европа, т.е. от парламента на Съвета на Европа, от законодателния орган. Тя печели срещу Галя Вълкова, съдия с дългогодишен стаж и наистина истински професионален опит. Но забележете, в Европа гласуването там избират ето това юридическо чучело за българка си съдия в съда по правата на човека в Страсбург. Човек без нито ден съдийски опит. Тоест, това, което искам да ви кажа е, че ето тия работи, некадърността, калинковщината и безумието, те не са само в България, те от Европа идват. Този модел от Европа идва. Как са се събрали 115 гласа от всички държави в Европа, за да гласуват за тази кукла? Кажете ми, как са се събрали? Аз ще ви кажа как са се събрали. Разчу се. ГЕРБ и БСП са лобирали в своите семейства НП и ПЕС за нея. Тоест, този избор е абсолютно политически, но и абсолютно непрофесионален. По политически път избират една некадърничка за съдия в съда по правата на човека Страсбург. Тя там ще се учи да съдийства. Защо ГЕРБ и БСП са в съюз за това нещо? Нали са опозиция и управляващи в България? Нали Корнелия Нинова е голям противник на Бойко Борисов? Защо те са в съюз за това? Може би защото имат някаква оговорка и може би защото БСП си я харесва тази дама, която уши от ГЕРБ, а може би БСП ще получи омбудсман или нещо подобно, сега когато това място се освободи. Тоест БСП си е така в разширения кръг на сглобката. А Европа се излага, защото не българските евродепутати, а европейските са избрали тази Калинка в Европейския съд по правата на човек. И когато от този съд постоянно идват безумни решения, свързани с гейове, джендъри и всякакви подобни идиотщини, да знаете, че те и другите съдии са от същото качество. Не си мислете, че са от нещо по-различно. Така както са избрали тая кокошка, без да обиждам никого, това е обективно определение, така както са избрали нея, така са избрани и другите съдии там. Тоест Европейския съд на правата на човека, който е над европейските съдилища във всички държавни членки, тоест той над, например, германския върховен съд, той е над френския върховен съд, където все пак, за да станеш съдия, си иска 20 години стаж, примерно в Германия или в Франция. Този съд е пълен с такива калинки и то не само от България.
И взима безумни, абсурдни решения, които са задължителни за страните членки. И накрая ще завърша с финала. Защо съдии в Европейския съд по правата на човека се избират от едно парламентарно тяло, законодателен орган, като парламентарната асамблея? И то дори нашите съдии се избират по някакъв по-разумен начин от Висшия съдебен съвет, в който поне са юристи и повечето поне може да са корумпирани, някои от тях партийци и така нататък, но поне са някакви съдии, прокурори, адвокати, които имат реален опит и те избират при нас съдиите. Те ги повишават. А защо в Европа Европейския съд по правата на човека се избира от законодателния орган? Защо депутати избират съдии? Нещо не е наред в цялата работа. Защо в България съдиите във Върховния съд не се избират от Народното събрание? Би било същото. А в Европейския съд по правата на човека се избират по този начин. И накрая какво? Жена с 20-30 години опит, доказан като съдия, събира по-малко гласове от съдия, от кандидат с 0 дни юридически опит. И това в Европа. Повтарям, Европа. От главата се вмирисва рибата. А главата на Европа със сигурност не сме ние. Но за да стигате до собствени изводи, разбира се, а не да приемате всичко от мен, четете книги.